Здравей, казвам се Златка Димитрова. На 26 години съм и от 10 години работя като модел. Като всеки един модел, който е и работил навънка, разбира се, примерно както аз. Да, снимала съм за италиански плейбой, съм снимала в Ливан, съм снимала в Франция, в Гърция. В повечето родни списания съм снимала. Естествено държа на своята фигура и на своята външност. Освен с тренировки, поддържам фигурата с чай фигурин, който мога да кажа за не това вълшебно време да кажем бам и отслабваш. Влизаш във формата, но пий го някъде около 2-3 месеца. Пих в периода преди конкурса Playmate, тъй като аз миналата година спечелих тази титла Playmate, пих го 3 месеца близо преди самия конкурс. Него разбрах от мои приятелки, които също са го опитали и от смисъл резултатът е бил много добър, положителен и реших и аз да го опитам. За съжаление, така да кажем, отворим една скоба, самият чай на вкус е горчив, но пък който предпочита може да си го подслади с подсладител, с мед. Аз принципно слагам малко мед, тъй като точно когато правя тези диети и това така, как да кажа, въздържание от храна. Какво обичам да ям? Доста се обичам да си хапвам, между другото. Обичам да ям по принцип, аз месо не ям, вегетарианка съм, но пък доста риба ям и салати. И най-големият ми грях към яденето това е, че не мога да се оттъча от сладкото. Адски много, но пък за мен това не ми пречи. Смисъл, хапвам си сладко и сипя и чай и всичко си е окей, нямам никакви проблеми. За тези 3 месеца свалих, да ни кажа, да не се изсиля, но поне 6 кг се свалих така, без никакви проблеми абсолютно. 6 кг? Нито съм пазила някакви диети, нито нищо. Да, забеляза се ефекта. Още мога да кажа на втората седмица, тъй като, както знаем, едно тяло почва да отслабва от главата надолу. Леко се издадаха скулите. В смисъл, много, много добър резултат. Наистина, просто не съм го очаквал от чай. Така че, наистина, хората нека да опитат, за да видят, че е ефикасно. И както казва моят фитнес инструктор, по принцип, тренировките са 30% от това, което ти изглежда тялото. Да, виж, това забравих да отбележа, че не ги боля глава по време на по принцип казва, че чай като питие се тонизира и е доста полезен, но забелязах така един доста страничен ефект, че дава ми сили, тъй като малко отбива и апетита този чай и доста тонизиращ се чувствах през деня, доста е добре смисъл, не само защото е полезно да се пие чай, защото наистина си е хубав и самите му съставки смисъл са доста хубави, той това го прави ефикасен естествено и много съм доволна наистина и смисъл, когато имам някакво събитие или някакви снимки, преди това знам кога са, примерно, снимките и си правя някакви такива графики, знам кога да си изпия чай и така всичко си е окей, нормално. Да, естествено, че го препоръчвам на всички зрители, които не са го опитали. Наистина е много ефикасен. Аз казвам, че вече казвам от моя опит, преди когато не го знаех смисъл. И ефикасен, тъй като знаете, че рекламите са толкова много на най-различни продукти. Друго важно да се отбележи. Йо-йо ефект не е имало, нали? Не е имало, не. Защото при други продукти има йо-йо. Няма такъв ефект. Няма никакви лоши странични ефекти, напротив. Всичко е само в добра насока. Да, мога да разкажа, доста нови проекти ми предстоят.
снимки на вънка ми предстоят. Януари месец ще пътувам за Ливан отново с моята колежка Гергана Ралска, с която миналата година взехме участие в Fashion Week на Ливан. Там бяхме 2 седмици. Отново ще заменим, тъй като отново са ни одобрили. Също така ще пътувам за Казабланка. Имам предложение от Дубай, но наистина трябва да го мисля много внимателно, тъй като в България аз имам също своите ангажименти, които са ми също са ми толкова важни. Имам и 2 проекта предложени вече. Единият за водещ на предаване в националната телевизия. Да, национална телевизия, а другия ми е като радиоводещ. Обмисляме, гледаме сега кой от проектите ще бъде така най-добър вариант. Но пък това, което ми се иска на мен е и 2 проекта да ги направя, да ги осъществя. Иначе мога да кажа, че за тази година, през която бях Playmate, беше супер успешна за мен и не знам, може би това го дължа и на визията си, че нали така изглеждам, естествено чай фигурин и на това, че съм доста упорита. Много съм упорита, аз поставя ли си цели си и постигам по какъвто и да е начин, каквото и да ми коства. Просто съм много силно характерен човек. Много ти благодаря за това интервю. И аз ви благодаря.